Хърлем Гейм ще разгледаме. За човек е това в ранга. А, не е много. Не е ми. Не бе, нормално ще. Ето ги, фейрбочето. Не бе, спокойно, аз ще платя, няма страшно, бе. Аз имам тако. Може и фейбро да взимам, бе. Спокойно, бе. Имаме време сега малко, така да се пустим. А имаме време и за Миро, защото са... имаме още един час. По-рано няма. Няма бе, спокойно. Не, избере се батъци. Да, да. Да, перед ти преката е от луга. Айде тук на айде. Ема не ферибота, е тук на езо. Да, ферибота. Ферибота после. Снимка ли? Да. То тук не стават хубави снимки, защото на там ще станат на езо. А, да, защото слънцето е точно, точно, да, да, правилно. Е така. Е така. Е така. Е така. Това си е морето. Айде сега оттука някой път. Да, да, застанете пак трима. Не знаеш как. Застанете трима. Давай сега. Това е по-близо, така че много отдалече. Да. Знаем, че ти дойде. Чакай, двама бизнесмена на селото. Беченци, беченци. Айде. Мич, трекни, ей. Чакай да дигна очалата му. Е, много си блескове, как така? Защото може да са такова. Е, от тука. Хайде. Не трябва да мърдаш. Не ми пак. Не виж. То е много лесно снима. Да, да. Само ще трябва. Цивари се. Няма ли? Това е чиста водата. Много, много. Еми, що е дълбок? Тук е дълбочина. Тук е дълбок. Не, защото скали някакви отдолу и те бият на зелени. Реките бяха всички такива зелени. Искаш ли това да штракне? Аз правя видео в момента. А, видео? Сега ще го пусна после. Значи не е много скъпо да миниш от татък. Не беше. Ще минем от тук, пъдни после и без това ще минеме от другата страна. Ей до там Цюрих. Пак за Цюрих. Да, да, това е Цюрих. Те са паралелни пътища. От тук и от горе. Видео съм го пуснал още. От другата страна, 20 минути. 20 минути в ферибот. Ма то е готино. Много готино, много. И в плата ли ще сме, или? Ще видим, ще видим. Това е където. Хайде, тръгва. Ферибочето. Ферибочето тръгва. За майла. Къде са плащите? Снимай се самичък, бе! Да. Браво. Ето да, с видеото се снимаш. Завърташ го. Перебърхи на света, ще ги правим. Да, да, да.